От две седмици живущите в блок 34 в хасковския квартал Орфей нямат вода в гаражите си. Трошеи, буркани, всичко се прави там, кола да се измие, ръце да се измият. Не може без вода. С тази вода се сам къпим, никой не я пие и я няма. И я няма. Всъщност, вода няма в 15 от общо 27-те гаража пред блока. Вие като ходим и викаме, гирултия дигаме, не само аз, и други тук ходиха, да сега няма резултат. От ВК Хасково обясниха, че на мястото работят екипи на частна фирма. Те били изпълнители на строително-монтажните работи, които се извършват в района във връзка с големия инфраструктурен проект на общината по оперативна програма «Региони в растеж». В момента правят подмяна на тротуарните плочи, изградена е почти навсякъде водопроводната мрежа и електрозахранването и предстои полагането на асфалтовите настилки на детските съоръжения. Точно до блок 30-34 правят водомерна шахта, приключват подмяната, рехабилитацията на водопроводната мрежа. Именно заради тази рехабилитация строителите са отрязали, без да знаят, сградното отклонение към гаражите на хората и сега те нямат вода. Отговорника на Бонар, който копае и разкопава, казва, че ще ви свържим, но не знаем трасето къде минава. ВЕКато трябва да дойде. Пък ВЕКато са идвали и казвали, че ние не сме възпирали. Бонар са виновни. Но тук двете фирми се прехвърлят топката един на друг. И кой ще свърша работа, не знам. Тези сградни отклонения към гаража не са отбелязани от ВИК, така е съгласуван техническия проект. Няма откъде ние да знаем дали съществува. При това не е и обект на интервенция към новия проект, за който имаме обществена поръчка. Не е включено като количество, нито като разход изграждането. Да не говорим, че ние не знаем там има ли партиди, плащат ли ВИК и как са се изградили тези сградни отклонения, след като никъде ги няма в кадастъра и ние няма как да знаем, да хвърляме боб какво има отдолу и какво няма. Управителят на ВИК Хасково, инженер Тодор Марков, обясни по телефона, че проектът е съгласуван с водното дружество. Оттам нататък обаче фирмата изпълнител и общината носят отговорност да оставят връзките по водопроводната мрежа така, както са били. Няма как ни да сме отговорни по проекта, след като той нито е част от проекта, нито е част от сметната проектна документация. И ако ние го изградиме, ние как, питам, ще заплатим на строителя това нещо. Да не говорим, че по наредба за присъединяване задължението е на ВИК. Не знаем кое е, но искаме вода. Плащаме всеки месец редовно. В късния следобед днес от ВИК Хасково съобщиха, че още утре проблемът ще бъде решен.